Здравейте, драги зрители, и добре дошли обратно в канала на eSport България. Аз съм Теодор Борисов и се намираме в момента, както виждате, на Comic-Con AniVenture 2023 в София. Аз имам удоволствието до мен този път да не е стример, да не е професионален играч, но да е един роден български коментатор и анализатор на електронни спортове, но и на традиционни такива. Моят добър приятел Илия Танасов, как си, приятел? Много ми е приятно, че съм тук. Много ти благодаря за поканата. Здравейте на всички привърженици на eSports България. Много готино си изкарвам. Фестът е фантастичен, както винаги и до сега е бил. И макар че сега съм за първи път, всъщност си изкарвам наистина страшно приятно и искам по-често да има, даже по няколко пъти в годината. Илия, трябва да кажем, тъй като е възможно за част от нашите зрители да не са точно наясно как си замесен ти в гейминга, трябва да кажем, че ти беше анализатор на едно гейминг лиг по League of Legends. Но, освен това, всъщност главната ти професия е ти си спортен журналист, футболен. Конкретно в една от най-големите телевизии и медии в България, но нещо друго много интересно е, че ти си човека, който поддържа секцията за електронни спортове във въпросната медия. Разкажи ми как точно започна да се занимаваш с журналистика, спортна, разбира се, и по какъв начин всъщност направи връзката между спортния журнализъм и гейминга? Всъщност, гейминг е лесно. Още от дете обожавах компютърните игри и не само въобще, и в всякакви видове платформи, и PlayStation, и така нататък, да не ги изреждаме всичките. А в един момент, когато стана време да завършам гимназия, се замислих какво искам да правя с живота си и с себе си. Осъзнах, че футбол е една от най-големите ми страсти, и тъй като така или иначе не съм достатъчно добре развит чисто физически, за да се състезавам, реших да потърся някаква друга брънка, свързана с самата професия. Затова се превърнах в футболен коментатор. Благодарение на образованието, което следвах в университета, започнах работата си в въпросната медия и покрай нея се появиха няколко отделни възможности, чрез които да се свържа с колегите от Тайно Gaming League, с вас от eSports България, и така да се запознаем и всъщност да направя наистина топлата връзка между двете неща. Защото за мен футбол е една отделна страст, eSport са друга, обаче двете със сигурност имат огромно място в сърцето ми и обожавам това, което правя, и съм много благодарен, че имам шанса да се докоснам до всичко това. Иначе да, обожавам наистина всеки един миг, в който мога да се докосна до електронните спортове, и Comic-Con е един от тези шансове. Новините, които вие пишете в eSports България също. Това, с което аз се опитвам да се занимавам, така наречено като сайт хъсъл в сайта GongBay, също е прекрасно и наистина се старая много, но осъзнавам, че eSports е една огромна ниша, която в България продължава да не е достатъчно добре разработена, но хора като теб се стараят, и като твой колега Марто, разбира се, се стараят да я развиват, така че затова мога само едно голямо благодаря да ви кажа. И ние изключително много ти благодарим. Разкажи ми малко повече как започна всъщност твой път в гейминга, как се запали по игрите и като цяло игрите винаги ли са били част от теб като човек, или малко по-накъсни години, както казваш ти, покрай спортната журналистика откри електронните спортове? Ами, електронните спортове ги открих още като ученик. Малко по-късно спрямо може би останалите, защото до голяма степен геймърите започват да гледат и към eSport сцената на около 10, 11, 12, 13 годишна възраст. Аз започнах доста по-късно, някъде на около 15, обърнах поглед към това. Каква е истината? Аз се занимавах с League of Legends основно в детските си години. Моите приятели от гимназията ме караха още от 8-ми клас да играем. Аз се казвах, абе не, как, няма как да стане, аз имам много лош компютър, не ми е достатъчно добра хардуерната система, че да мога да играя. Обаче в един момент, 9-ти, 10-ти, 11-ти клас, вече си казах, окей, ще играя. Видях, че не съм най-добрия геймер на света, така че ми стана любопитно как бих могъл да се подобрявам. По този начин започнах да гледам отделни първенства, и първото световно първенство по League of Legends, което гледах, беше от 2013 година, и така всъщност страшно много се буквално заребих за идеята и започнах да следя всякакъв вид електронни спортове. Не само свързани с League of Legends, а и свързани също така с Counter-Strike, Global Offensive, с Valorant вече по-късно, когато излезе тази игра. Въобще FIFA също беше, разбира се, тъй като футбол ми е от големите страсти, но по този начин се докоснах до електронния спорт. Самата професия вече да си eSports журналист е малко по-специфично, отколкото да си футболен коментатор или нещо подобно, защото изисква познание и покритие върху много по-голям мащаб от информация, и това е нещо, с което всъщност се сблъскваш като предизвикателство. Да търсиш как да се развиеш, да търсиш как да натрупаш още знания за отделните теми, за да можеш в крайна сметка да подготвиш достатъчно добри материали, които хората да следят. Това е друго нещо, което исках между другото да те попитам отново в тази насока, като човек, който вече от известно време се занимава с електронни спортове, както каза ти, с журналистическата част. Какво би казал на хората, които застават
поглеждат електронните спортове и си казват, това няма как да бъде състезателно, това не може да се приеме на сериозно. Какви според теб са най-големите прилики, съответно най-големите и сериозни разлики, защото и такива има, спрямо футбола, да кажем, и професионалния Counter-Strike и професионалния League of Legends? Спомням си, че подобен въпрос ти бях задал аз на теб, когато ролите ни бяха... Уно ревърс карти, право. Да. Но истината е, че двете неща са колкото различни, толкова и близки и еднакви. В крайна сметка, какво представлява електронния спорт? Група хора, които се създават за някаква награда, с някаква цел. Какво представлява традиционния спорт? Група хора, които се създават с някаква цел. Да, при едните има повече физическо усилие, при другите не чак толкова, но в крайна сметка, колкото и странно да звучи, контузия, да речем, на пръстите на ръцете или на китката или нещо подобно, е напълно възможно и вероятно да се случи в съответствие с това с какво се занимаваш. Когато натоварваш именно тази част от тялото си, естествено да се получава там контузия. При баскетбол е, да речем, ахилесовите сухожилия или кръстните връзки в коленете, при футбола също могат да се срещнат. Защо да няма разбирането, че всъщност има контузии в еспорта? Но в крайна сметка, всъщност това, което е най-важното, е, че имаш една обединяваща цел. Идеята за компетитивност, идеята за състезателен характер на дадено събитие. И в крайна сметка, за мен това е най-важното. Когато имаш група хора, които искат на чиста проба спортна злоба да победят друг отбор или друг човек в случая на индивидуалните електронни спортове, е напълно окей да се приеме като спорт и за мен е-спорт си има място в картата на спортовете по принцип. Изключително много се радвам да го чуя. Благодаря ти много за този разговор. Надявам се и на нашите зрители да им е било също толкова приятно, колкото на мен. Драги зрители, това беше Илия Атанасов, спортен журналист и от най-добрите ни футболни коментатори и водещи. И както виждате, той също не пропуска да следи какво се случва в световния, разбира се, и в българския гейминг. Благодарим ви, че бяхте с нас. Ще се видим отново много-много скоро. Чао-чао!